Колко? Защо смяташ, че цялата тая работа е напълно безмислена? И заради липсата на капка креативност в цялата работа. Идеята ме, аз смятам, че тия... Даже на капка. Даже на капка. Не ме, аз смятам, че лаптиите са креативни. И кое е креативното? Това, което видя. Де, аз знае, това луминало е креативно смисъл. Играли се, сгубили са, има... Да. Аз мисъл иска да кажа, че са, че са вършили нещо. Тоест, те са направили нещо, което е правено 700 000 пъти преди това. И дори по същия начин. Колко не мога да правиш... Вързана съм на дървото... Не. Знам какво да кажеш, пи на малко виски. Пи, даже не малко, а пи много. Защото аз сега вече почвам да изпивам рома и се нахвърлям като стръбно куче на сайдера. Както показах човека, аз съм поет, бе, като стръбно куче. Да, я... има различни вариации. Може да пробваш като елементарен поет да римуваш стръвно куче с... Стръвно. Аз съм стръвно куче. Искам да ям вкусен салам. Това е неримувано. Перфект неримувано. Това се казва... Не, това се казва бели стихо. Бели стихо. Както казва... Знаеш кой? Как беше? В моето такова ти изглежда по този начин написано. Даниел Хармс. Даниел Хармс. Я видим тия хора. Как се казаха? Те се казаха, да, жълто стъкло. Ютуб. С това видео те се гордеят. И ви то нормално, не бе аз. Що се си играе, виж, е пърча на тул малко. В смисъл заради тази анимация с пластера. Иначе гледай видеото генерал. Да, едно време беше нещо. Моя двойник ме следи. Оригинал беше интересно, но той беше разписал пред него интересното беше, че беше първият артист, т.е. той не е нито музикант, нито нищо. Той рисуваше картини, правеше музика, беше артист. А колко няма, той само говори. Всичко е там. Нахрен. Мога да правиш пет клякане. Тя е водно разстроява. Върса ми. Даде въпрос е чисто, че значи патриотично. А не, имат сива ендар, че си като цял правен галтарият и бават. Чек, букуци. Как сега да погледаме съвременни млади артисти само по-противогаз.
Добре, ще ви че го пускам. Да, това го и аз в момента го гледам. Надо да се окачвам. Е, тук единия коментар е